Зомби. Аз мислех, че е камък. Да е по-контурно. Охо! 3 бинокъла. Морковче, хляб. Виж къде съм, бе. Там майче на зомби има и патрони. Ти червеното или там бровинка или какво е? Не. Защото до къщата има. Ти къде си? Видях! Бягам след него. Той е по-бърз. Ще си взема водичката. Зомби! Пасни го е. Той с каквото би с лопата ли, майко, лопатата знаеш как кърти. Бяй със светлива да не те ударя. Ти зомби. Чакай, аз ще привлека зомби. Нали имаш пушка, бе? Мама! Светли очка! Какво ме удари, бе? Ти ли ме удари? Аз умирам, човек, То сме удари с лопатата. Умирам. Кръвта ми пада. Боже, моля се. 10. 7. 5. 1. Чао. Айде, не вземи раничка. Чакай, аз къде съм? Аз съм до Старфорд. Окей. Аз тук ще потърся, аз съм и до уния паркинг. Може там да видя нещо. Чакай, аз съм на Старфорд. Окей. Oh my god, I'm so high. I'm actually high. Hi man. Hi. Как? Hi. Как да си говорят? Run. Run. Намерих царевица. Намерих и вафличка. Вафличка. Ще си взям.
На училище... Аз съм до училище. Как го мразя това училище? Не знам. На Старфорд. С какво? Аз сега търся, нали, нещо. Бензиностанцията няма нищо. Значи в полицейското отделение има палка, има и патрони за пистолет. Да, имам пако. Да бе, аз съм взел. Чакай, че аз тук гледам. Аз намерих 2 вида. Някак ще му уби човек. Той е подскачащ. Хакер! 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 Чек, той... Два маса. Аз нямам много неща. Убиха му. До Албатон. Окей. Чех само утре и край. С училище. Почивка. Добре, бе, кой пише сега? Казах ми... Добре, бе. По-бързо. Добре, бе, ама клип не се прави бързо сега. По-бързо. Охо, намерих се аз тук нищо, бе. 2 коли в Албатрон. 2. Една зелена и една червена. Не знам. Едната... 0. Да, и тя е. Охо, тук какво правим? Двама се бият саби. Аз тук с ръчичка. Аз с ръчичка. Чек, ако убия някой, защото аз съм зад един. И той не знае, че съм зад него. Майко, 3 сме тук. Не, още сме 4. Умирай! С чука ме удари. Еха, с тежкото. Чакай, че му на 2 удара му уби. Аз съм на... Старфорд. До Старфорд. Какво ще правя с тя? Да, и аз бях намерил. Стотинки! Аз съм намерил само... стотинки. Аз ще дойда от гората, да знаеш, да не се плашиш. Мисля... какво е там, де е цвете?